Вие сте с Мис България, пътят към короната. Днес на нашите 13 финалистки им предстои един необикновен урок по етикет. Момичетата ще научат подробности за поведението и общуването във формална среда и тайните на доброто първо впечатление. Запознайте се с техния учител по добри обноски – Мария Касимова. Казвам се Мария Касимова. Аз съм журналист, но също съм и специалист по етикет и протокол. Занимавам се с това като хоби, което превърнах и в своя друга дейност. Знанията по етикет и протокол са нещо, което използваме ежедневно, независимо дали го съзнаваме или не. Много е важно да знаеш в каква ситуация, как да реагираш и това ти помага на теб. Това е един нов код, един нов език, който само те кара да се чувстваш по-удобно в дадена ситуация. Иска ми се това да предам на тези млади момичета, с които ще се срещна. Сигурна съм, че отначало те ще се стегнат. Сигурна съм, че ще стоят с прибрани ръце и крака и ще си мислят дали изглеждат добре. Това е нормална реакция, обикновено всички хора го правят, но много се надявам в продължение на нашата среща те да се отпуснат и наистина да се забавляват. Най-важно е да се забавляват. Това да си мис е отговорност и аз много се радвам, че предаването ви вече, аз го познавам от предишни издания, показва точно този стандарт на мис. Не просто една красавица, зад която няма нищо, а една личност. Много се радвам, че ти има такъв урок, защото според мен това е много важно за една мис България, да знае точно как и в какви ситуации как трябва да се държи. Когато разбрах, че ще има урок по етикет днес, първо си помислих, че ще бъде някакво много скучно такова. Етикета е нещо много важно, което според мен всеки трябва да го познава, за да не се чувстват неудобно тези, които го спазват в компанията на такива, които не го спазват. И особено пък да не говорим за една мис, етикета придава на такава елегантност, лежерност на дамите. Мис България трябва да е натис с етикета и протокола, защото в крайна сметка тя е образец за всички жени в България и не може да седне примерно на интервю или в някое предаване, седне да се разкрачи или да се прозява в ефир или някакви такива неща. Просто някакси недопустимо, след като си образец за всички жени в България, трябва да показваш някакъв стил и класа и някакво ниво. Познавам етикета. Още от малка съм научила много неща от майка ми. Даже знам как се ядат охлюви с инструменти специални. Смятам, че този урок ще бъде много полезен за мен и за всяко едно момиче от нас, защото със сигурност ще научим неща, които не знаем или може би се колебаем дали са правилни или не са. Здравейте, момичета! Здравей! Много се радвам да ви видя. Много сте хубави. Знам, че сте под голямо напрежение, но вашата красота е повече от напрежението, така че отпуснете се. Това, което ще правим, е много приятно, много забавно, така че наистина трябва да сте отпуснати. Всъщност етикета е един много приятен начин да правим нещата, които иначе правим в живота си, но те да изглеждат по-красиво. Първото впечатление, когато видях Мария, тя беше много усмихната, много добронамерена към нас. Чаках с нетърпение да разкаже как трябва да се държим, какво трябва да е нашето поведение и начинът на обноски. Когато видях Мария за първи път, си помислих, че е много строга дама и този урок ще бъде така по-страшен за нас. Какво според вас е първото нещо, което забелязват хората в нас, когато ни видят? Да кажем, вие седите, срещу вас идва един човек. Какво е първото нещо, което вие виждате в него? Първото нещо, което забелязвам, просто изражението, дали усмихне, дали като цяло облеклото му. Точно така, вие казахте две много важни неща. Дали усмихна, дали е ведър. Всъщност се оказва, че първото нещо, което виждаме в човека е неговия силует. Затова е много важно как ходите и как се появявате на едно място. Второто нещо, което най-неочаквано хората виждат у нас, е косата. Затова косата винаги трябва да изглежда добре. Не е важно да имаме някакви козунации и чудеса, които да се развиват, но да е една хубава, чиста, добре подредена коса. Една невероятна жена, тя излъчва невероятен чар и този чар идва от нейните знания. Много се възхищавам на такива жени и мисля, че един ден и аз
и аз да знам толкова много и да мога да съчетавам това. И сега искам всяка една от вас да ми се представи. Не се стягайте, спокойно. Вие, например, здравейте. Здравейте, казвам се Габриела Василева, от Бяла Слатина съм, живея в София, тук уча и работя. Чудесно, здравейте. Ето едно хубаво ръкостискане, после ще ви кажа защо. Здравейте! Здравейте! Не сте Петия? Да, Петия Илива се казва. От София съм, уча графичен дизайн в Нов български университет. Обичам да рисувам. Да, очевидно с графичен дизайн. Здравейте, Петия! Приятно, аз съм Мария. А наистина бях много притеснена, когато трябваше да се запознаем и да покажа първото впечатление за мен. В принцип имам такъв проблем, много съм притеснителна. И когато наистина застана срещу човек, който наистина е на високо ниво и няма как да не се притеснявам. В началото почувствах една стена. Обикновено винаги е така. Имаше известна преграда, която трябваше да преодолея, но мисля, че след това нещата тръгнаха както трябва. Винаги, когато подаваме ръка, тя не трябва да бъде ето в този увиснал вариант или както се казва в етикета умряла риба. Ръката се подава директно, като целта е ето тази част от ръката да се срещне с съответната такава част на човека от среща, за да си кажем здравейте. Никога не разклащайте прекалено много ръката на някой. Представете си, нали, на много хора, които го правят. Първо са така, едвам, няма никакъв живец, няма никакво желание да се запознаят с тебе, някакво мокро нещо срещу тебе, изобщо не е приятно. Така че винаги поглеждаме в очите, хващаме ръцете и разклащаме 2-3 пъти. Представете си, че всъщност създаваме първо впечатление в човека само за 9 секунди. Едни 9 секунди, скоро някой ми каза, че за 10 секунди се влюбваме в някой. Значи 9 секунди той ни създава първо впечатление и всичко след това се случва за една секунда. Дали сме влюбени или в него, не. Или не, това се случва само за една секунда. Имайте предвид, че очите изразяват страшно много от човека. И когато говорите с някой, можете да разберете по очите му той дали си измисля, дали малко така ви баламосва, дали ви харесва. Когато гледате човека и го питате нещо, да кажем какво прави вчера вечерта, един хубав въпрос за една жена към един мъж. Когато видите, че този, който е срещу вас, леко мести погледа си нагоре в дясно, това е ваше ляво, той в момента се мъчи да измисли нещо. Да измисли какво е правил. Но ако всъщност погледа му е в обратната страна, в ваше дясно, това, което той се опитва да направи, е наистина да си спомни какво се е случило. Това са едни такива малки психологически трикове, които ние преподавателите по етикет и протокол обикновено казваме на нашите ученици, за да могат и те да се справят в някакви ситуации. Сега ще поговорим малко за походката, за това как трябва да изглежда силуета. Идеята е, че вие влизате на едно място, където искате просто да изглеждате добре и хората да ви забележат. Има една грешка, която много често се прави, когато хората влизат с желание да бъдат забелязани, влизат шумно. Можеш да влезеш, възможно най-тихо, да си най-малката, никаква, дребна на вид женица и да влезеш като кралица. Това е, което трябва да постигнете. Вътре в себе си казвате си: благодаря ти, Господи, за това, че си ме създал толкова хубава, стоя пред огледалото, аз съм, друга такава като мене няма и няма да има и с всичко, което съм, влизам в тази стая. Така че, хайде, кой ще бъде първи? Ми да каже Мартина. Тук, някъде до тук, да минеш, аз ще вървя с теб. Така. Усмихни се, ти си най-хубава. Спри се. Кажи добър ден. Добър ден. Така, сега ако трябва да си тръгнеш. Добре, крачка назад. Точно така, много е важно. Да направите първо крачка назад, а не основна грешка, която се прави. Седи отпред, довиждане. И си тръгвам. Чудесно. По-спокойно, толкова си хубава. Хайде, кой друг? Бързо, веднага. Това, което ми направи впечатление, е, че те се опитват да се унифицират. Опитват се да ходят по един и същи начин.
И това е от наслагването на моделите по телевизията, на звездите, които се движат, на манекенките, които са по подиумите. Винаги съм се старала да ходя добре, но специално това с крачката назад. За първи път го чувам и смятам, че за напред ще го използвам. Походката беше много интересна, защото няма нищо общо с моделската походка. Повечето от момичетата ходехме така, както Теди ни учеше. И след като го правехме, чак тогава, нали, тя ни казваше, ама не дейте така да ходите, нали, ходете съвсем нормално. А ние може би в прекаленото стараене да се получат нещата, така малко правихме обратното. Доброто първо впечатление, несъмнено, е едно от най-важните неща, които всяка миска трябва да усвои. Останете с нас и след рекламите, защото урокът по етикет продължава. Ще ви покажем колко е трудно да се стои на един обикновен стол.